Здравейте клипоманаци, аз съм Руслан Драгоманов и тъй като няма истински футбол в момента или по-скоро има, но не на живо е време да обсъждаме минал такъв така че се връщаме едно десетилетие назад, даже малко повече връщаме се в периода 2002-2010 и по-точно каквото виждате на екраните ви златната генерация Golden Generation, така както е по-приятно на английски, на Англия. И днес ще направим видео, в което разясняваме темата защо този великолепен състав не успя да спечели нищо. Ще разгледаме първенствата, в които са играли, отношенията между играчите, отношението на медията към тях. И наистина ще се промеси да дадем отговор защо тези феноменални играчи в един отбор не успяха да спечелят нищо. Нека започнем. С първото световно първенство на този Golden Generation, именно 2002 година. 2002 година е малко тегаво първенство за Англия, тъй като те малко по-късмет излизат от групата си. На второ място, следва 5 точки от 3 мача, където Аржентина е всъщност трети в групата им. Швеция също са с 5 точки на първо място. Някой си каже, добре, заради голова разлика едва ли не, не са свършили първи. Въпросът е, че за такъв отбор на Англия тогава е бил малко по-слабичък. Е, може би е трябвало да свършат първи, може би безапелационно е трябвало да продължат. Те минават си осми телесно и се стига до четвърт финали, от които падат от Бразилия с 2 на 1. Нали, с отбор на Бразилия, който има Роналдо, Роналдиньо и още една камара звезди, не се очаква, че Uh, не, чак силна, не чак толкова силната Англия по това време uh, ще успее да продължи, така че да кажем, че световното 2002 им е извинено, нека видим Европейското първенство през 2004. -та. Ние се прехвърляме в Европейското първенство през 2004 година, в което поръчаме игра и България а, която успява с 0 точки да завърши последна в групата и с са само един вкаран 9 допуснати. Но това е без значение. Прехвърляме се към Англия. Англия се в група с Франция, Харватия и Швейцария, Които практически изобщо не е лесна група, особено ако в момента е пусториш да, Англия свършва втори на първо място са Франция, една точка за тях Англия, които продължават напред. И се стига до четвърт финалите срещу Португалия. Впрочем, много драматично, ще се, много драматично европейско първенство. Ако не сте гледали, въпреки че аз не съм гледал, бил съм на една година, пусках съм си някакви хайлайтове и такова, може да прочетете драматично спечелено от Гърция, много интересна история и така нататък. Както и да е, Англия падат на доспи от Португалия. Португалците също имат а, не лош отбор по това време, но лично мое мнение е, че англичаните са можели да ги опукат яко. Въпросът е, че започва кърса на англичаните на Дуспи. Още започването на пеналти шутаута, смисъл на биенето на Дуспи, капитана на английския национален отбор по това време. Девид Бекъм изпуска първата Дуспа, което урочасва, така да кажем, англичаните и парат 6 на 5 на Дуспи от Португалия в четвърт финала на Европейското първенство. Прехвърляме се към следваща драма и следващи Дуспи. А, 2006 световно първенство. Англичаните попадат в доста лесна група, бих могъл да кажа. Свършват първи в нея на 8 на финалите. Побеждават с 1 0. И стигаме до четвърт финалите. Срещу Португалия отново. червен картон на Руни в 61-та минута. А, Девид Бекъм бива сменен около 10 на минутки по-рано. Питър Крауч играе също времено по-късно. Влиза, нали? И при 0 на 0 до 120 минута се стига на Дуспи. Отново срещу Португалия две години по-късно. Първата Дуспа на Англия отново е пропусната от Франк Лампарт. Като изключим, че Англия общо реализират една Дуспа и Дуспите свършват три на едно, като а, младия Кристиано Роналдо успява да реализира последната Дуспа и да прати Португалия напред в Световното първенство. И така, златният състав на Англия бива отново дисквалифициран. Не знам дали ще ми повярвате. Но Англия не се класират за европейското през 2008, като в групата за квалификациите играят Харватия, Русия, логично Англия, Израел, Македония, Естония и Андора, като Харватия и Русия се класират и една точка под Русия, Англия, заедно с Израел и двата отбора са с по 23 точки, Русия с 24. Англия не успява да се класира за европейското 2008 година, което е шок, поне по това, което съм чел, защото. 2008 година съм бил на 5 и надали много ме е дали Англия са се класирали. Въпросът е, че по това, което чета в наши дни е било пълен шок, защото това е златната генерация на Англия и виж ги те не могат да се класират за европейско вате. Последното първенство, което ще разгледаме е световното първенство от 2010 година. Тогава Англичаните попарат в лесна група, а, въпреки всичко също втори, по късмет даже, а, САЩ са първи. Въпреки че са на равен брой точки с Англия, а, все пак малко по късмет англичаните успяват да се измъкнат от тази група а, и стигат до сми на финалите. С Германия, Германия премазват Англия с 4 на 1, което значи, че Англия, англичаните, трите лъва, както искате, са аут от световното първенство, като това е, може би, последното първенство, на което все още се съдържат толкова много играчи от така наречената златна генерация. След това почват повече промени, тъй като тези играчи ретарват от националния отбор, тъй като вече остаряват, нали, 8 години, така да кажем, им е златната генерация. Сега ще разгледаме причините, защо този златен отбор не е успял да стигне дори и един полуфинал през това време, в което е съществувал. Не знам дали сте забелязали, но почти всички състави на Англия са почти изцяло съставени от играчи, игращи в Английската Висша лига. На много малко, много редки моменти сеща а, английска звезда да напусне Висшата лига, тъй като дори до наши дни а, тя се смята за може би най-доброто първенство. Въпреки че в миналото може и да не се смята от всички за най-доброто, но определено е било едно от най-добрите и няма как да не отречеш, че ако си англичанин би играл в английското първенство, тъй като ти от малък си харесваш дадени отбори и така нататък. Примерно, ако българското първенство беше достатъчно силно, мислите ли, че някои от така наречените звезди някога в историята на България не биха останали в България да играят? Повечето от тях биха, ако българските отбори бяха на достатъчно високо ниво. А, нека се върнем отново към това че всички англичани играят във висшата лига или поне а, 90% от националните отбори на Англия играят във висшата лига. Това е проблем, защото това е, ще ви дам пример отново с българското първенство, представете си да съберете на едно място играчи от а, ЦСК, Левски, а, Лудогорец, там колкото българи има, нали, да ги събереш на едно място и да ги накараш да, да играят като отбор, смисъл това е като да съберете а, играчи от вашия клас, и от съседните три класа, ама такива, с които не сте си приятелчета, човек. И, и ви кажат, дръжте се добре за предмените, играете заедно като отбор. Ми, не мога да накараш а, играчите на Ливърпул да се... На обзето с приятелят си играчите на Юнайтед и на Челси. Нали, не се връзва. А, по това време играчи на Манчестър Сити в националните отбори не мисля, че е имало. А, Челси тъкмо му са им нарали пари през някъде 2004-2005 и те придобиват доста повече играчи, които играят в националния отбор. Та, Uh, общо взето, играчите се разбират за предметите. Това е нещо, което някои от тях признават години след това. Uh, отделно, че сме виждали и не веднъж дори в наши дни как а играчите са се сбивали и се скарвали в английския национален отбор. И това се случва основно там. Не в много национални отбори има такива спорове и къвги. Примерно Джо Гомес се сби с Търлинг или по-скоро Стърлинг с Джо Гомес, въпреки че е една глава по-малък. И това може да му докара. Сериозни проблеми, но както и да. е Виждате, немалко примери дадох за това как английския национален отбор е разединен заради това, че всички играят в една лига, играят в, а, така да кажем, неприятелски отбори и това по някакъв начин ми пречи на връзката и това да си сътрудничат един на друг. Ако сте ми гледали видеото с а, Роналдо Кърса, проклятието на Роналдо, а, тук има нещо подобно. Може би. Цялото, това цялата тази слаба а, форма на този така добър английски национален отбор, добър като отделни играчи и слаб като едно цяло, може би се дължи на цялото напрежение, което се слага върху играчите, като а, играчите с номер 7, които отиват в Манчестър Юнайтед, може отидете да видите видеото там, обяснявам по-подробно всичко, а, може би тук има нещо подобно, може би цялото напрежение, което се... А, натаява в играчите, това, че те трябва да печелят, че те са най-добрите едва ли не, може би това им пречи да им е пречило по-скоро да а, спечелят. Нали, това вече стават мои разсъждения. Миналото до сега може би бяха малко повече факти. Та, според мен това е една също от причините. А, английския национален отбор през този 8 годишен, близо 8 годишен период да не успеят да спечелят нищо, въпреки звездите, които се събрали на едно и също място. И не искам да слушам видеото а, по някакъв такъв тъжен и а, гаден начин. Затова а, се връщаме към националния отбор на Англия в момента, който вече стигна веднъж а, полуфинал на световно, дали това е а, втория или третия или 15-тия Golden Generation на англичаните ще видим имат Харикейн, имат Стерлинг, имат Рашфорд, имат... Тренд. Така че, според мен, пред този английски национален отбор се открива едно така светло бъдеще и ще видим дали той ще успее в крайна сметка да спечели титла, дали ще се класира за всички европейски първенства напред и дали ще има по-малко спорове в него. Та, това ни предстои да разберем в едните години. Пожелавам успех на англичаните, въпреки неспортсменското отношение към българските фенове и играчите на българския национален отбор. Но, както и да е, това ще бъде. Благодаря ви, че гледахте това видео. Може да ставате палци нагоре, горе да се абонирате, ако не сте го направили. Впрочем, вече имаме членство в канала. Пуснато е, може да станете членове, ако искате. Това ще бъде. Благодаря ви, че гледахте. Както казвам аз, живи и здрави. И до следващия път.